церемонията по връчване на наградите участваха заместник началникът на отбраната генерал лейтенант Михаил Попов, командирът на съвместното командване на специалните операции генерал-майор Явор Матеев, бригаден генерал Скейтс от Националната гвардия на щата Тенеси и командири на военните формирования, участващи в турнира. Това е много важно за нас. Международен турнир представяме СКСО и мисля, че успяхме да си защитим честта, хората да ни видят в добра светлина, да видят как тренираме и да осъзнаят реално личния състав на СКСО, колко е натрениран и какви са ни възможности. Искам да изкажа така благодарност на домакините за добрата организация на състезанието, което протече в два етапа. Искам така да изкажа и благодарност на целият отбор, както и на командването и на нашите командири, които ни изпратиха тук да представляваме нашия вид въоръжена сила. Изключително сме доволни от нашето второ място в многобоя и второ място на тактическата стрелба. Заместник началникът на отбраната генерал Михаил Попов посочи, че тези състезания са ценни и основното в тях е това, че военнослужащи от няколко страни работят заедно и се опознават. Тези състезания са ценни по няколко причини, като основната от тях е военнослужащи, войници, отбори от няколко страни да работят заедно. Да се виждат заедно, да живеят заедно в тези няколко дни. Най-важното не е кой на първо и кой на второ място. Най-важното е сплотяването, запознаването, виждането на това кой как прави нещата. Генерал-майор Явор Матеев даде висока оценка за турнира и поздрави участниците в него. Постарали са се, подготвили са се. Искам специално да обърна внимание на нашия учебен център и център за бойно осигуряване, който всъщност имаше задачата да организира и да подготви и да проведе това състезание. И като организатор, и като съдийски апарат, всъщност върху тях беше основната тежест. Справиха се отлично с задачата, за кратко време организираха това състезание. Виждате, че то се проведе в два дена, не само тук на специализиран учебен център. На гостите беше изнесена презентация за условията и провеждането на военния турнир. Имаше и подготвени демонстрации на стрелби, залавяне на нарушител с помощта на обучено куче. Беше изложено и част от военно-техническото оборудване на специалните сили.